Около 18 000 са децата и учениците в Добричка област, а инспекторите по противоепидемичен контрол са едва 10. Проверката на здравния статус на децата е възложена на медицинските специалисти в детските ясли, градини и училища. Кметовете не скриха притесненията си. При положение, че има случай във Варна, наистина е тревожно. Все пак ние живеем в община Добрич, която комуникира с община Варна по много така интензивен начин. В един мол може да стане най-опасно, защото там се върти един и същи въздух, климатичните инсталации, ако влезе един болен от морбили, който още не знае, че е болен, всъщност това може да наистина да стане една много голяма епидемия. Директорът на регионалната здравна инспекция припомни поражението от епидемията от морбили преди 10 години. При предната епидемия болните от морбили бяха около 1000. Тежко протичащо заболяване, ваксинопредотвратимо, поради което не е оправдано, когато имаме инструмент да се предпазим, нали, да подлагаме децата и на това заболяване. Настроенията сред младите майки са различни. Аз съм на мнение, че всеки сам взима решение дали да вакцинира или да не вакцинира децата си. Аз съм решила да го вакцинирам, така че. Преценен съм, че много хора не бият вакцини на децата си, а тия вакцини са си задължителни в крайна сметка, като и са болести. Това не е една настинка. Този отказ от биене на вакцини води до тия заболявания. Защото сега съм преценена от това морбили, само че моето детенце е на 9 месеца. Аз няма как да я сложа вакцина за морбили в момента. И следващите 5 месеца, докато дойде време за това морбили, тя вече може да се е разболяла. Целта на преброяването е здравните инспектори да открият в максимално кратки срокове децата без вакцина и да ги насочат към имунизация.